ми къде ми е червения сужа, защото имам среща. Айде. Къде е? Това съм аз, преди да стана ученичка. О, Спица! Здрасти! Ами ти няма ли да си вземеш нещо сладко? Винаги ми е било приятно да си побъбря с теб. Не, на мен ми е приятно. Не, на мен ми е приятно. Не, на мен ми е приятно. Айде утре да пием по едно кафе. Непременно. Айде. Айде. Как е, Чичо Ваньо? Мила. Сашето приеха ли го в университета? Колко се вдигна, а? Кажи на колко се вдигна? Погледни на мъже! Кажи нещо! На колко се вдигна? Кажи на колко се вдигна! Аз няма да се знам тук пред хората! Нищо де, вземи си сега, пък следващия път. Той е много зелен и силен и няма да ви опази обяда. Да, той е решителен.